Васия машината за всички зависници. Колкото повече лаят, толкова повече вървя напред. Машината влиза, всички я гледат, душманите отвън само приказки редият. Зависчите не могат да спият, щом чуят името ми пак се палят. Говорят зад гърба ми лицемерни приказки, а отвътре мираш, аз вървя напред без да гледам назад. А душманите всеки ден броят моят резултат. Васия машина, като ме гледат кръвното дига. Душманите говорят, ама празна е картината. Колкото ме мразят, толкова съм по-силна. Васия машината винаги непобедима. Пачка на мъжът си бори с тях, скалтира от неговите кули, тя не слиза. Винаги до него рамо до рамо и Борис казва: моята Васи е моята складирачка. Ма те пари са в нейна джоб, всеки ден за нея работя, за нея да има Борис. Машината влиза и всички душмани се редият да го видят. Той иска да им каже: слабата ваша ще ви изяде. Аз вървя напред с нещата, не съм се променил, но някои не могат да приемат, че Василка и Борис са победили. Нека го роя, нека лая до сутринта. Васия машината си върви по пътя за зависниците. Една дума само гледайте и се учете от Борис машината и Васия патронката.